네, 그대미의 워그도. 그대미의 워그도. 아, 예. 드카베스. 드레오, 드레오. По случай рождения си ден, татко ми решил да ме почерпи малко и не просто място в на кафе, направо някакъв процент от телевизията. Тук всички се чудят кой е. Ми, ето, кой е, така че да тръпнат всички, които не са ме поздравявали по коридорите на нова телевизия. Не, ще е много смешно, ако утре не се появя на работа. Ми, не е толкова смешно. Добре. Слушайте, сега стига с тези снобарски истории. Имам си телевизия или си няма, моя си работа. Важното е какво се случва в шоу-бизнеса. Не е ли така? Имам много сладка новина, свързана с Аманда Горман. Това е симпатично, страхотно момиче, което показахме. Изобщо целият свят беше страшно впечатлен. Най-младата поетеса, която на 22 години рецитира своя поема Хълмът, който изкачваме по време на встъпването в длъжност на 46-тият президент на Съединените американски щати. За отрицателно време тя събра над 3 милиона последователи и следващото нещо интересно и вълнуващо, което и се случва, дами и господа, това е подписала договор с агенцията за модели на Кейт Мос и Жизел Бюнхен. Така че тя е поетеса и модел. Тя е красиво момиче. Хубаво момиче, да. Да. Така че новите... Присъстваш на клетва, ставаш модел. Е, това е, виждаш. Тя не просто присъства, тя наистина... И там. И там. Наистина впечатли и трогна, както Джо Байден, така и много от присъстващите, хората, които са гледали, имат по-емоционално отношение към събитието. Но нещо друго важно имам за вас също така. Ако някога сте си мечтали да имате частичка, да притежавате, да имате частичка от Пиърс Броснан във вас или в семейството си, в къщата си, трябва да ви кажа, това е щастливият ви ден. Той пуска свои картини, поп-арт е стилът, с който той се изявява и на картината се вижда как се по диаграма, как се поставят тапи за уши. Не виждам с какво неговите, да, освен че са принтирани върху куприна, как се отличават или с какво са по-добри от творението на Кристина Патрашкова, с което започва. По-добри? Определено мисля, че на Криси е по-добро. Определено. Има го на покрит, имаме и няколко снимчици, сега ще може да видите за финал, за страхотен финал. Ами, ние знаем, че това е любимият Джеймс Бонд на тебе, нали? Любимият ми Джеймс Бонд, но... Абе, аз го харесвам. Но не е любимият ти художник. Да. Имаше една... Тук може на Криси Патрашкова също сме качили в нашия инстаграм профил рисунката, така че може да я видите. Анди, няма ли да ходим на рожден ден? Нищо, да кажем чао на зрителите ни!